Evo. Kada bе? Evo, tukaj doj. Čekaj se. Evo. Amo malo. Je pol gol. Lele. Evo. Nisi znaj me, isto ovako. Aj, gdje poprosto го извадиш, що се? Леле, колко има тук? Раят на земята тук. Леле. Некои бобоните има. Анде, вие трябва пущание малко. Тако е лако. Ай, тръбуко е. Не мога да извадка. Сега, Ево го кичесенц. Кичести. Там не мръдате много ви позади. Вапка не се види. Дай не се палък. Нека вземе нашата вета, поддъга. Ами Ива искаше. Давай фаня на тръски. Фаня мой тръски и зади на тръски. Ево е вълна. Ево го бе. Море! Знае кое е по камер. Море. Много ли острен? Вот, чейф да го е. Мора, бари, пепта, пепта. Мора! Тежо ки бе, да, няма да видят. Кай па? Ена го дам ки моята тръска. Беги, како е една, две. Вземам вече. Беги сега. Вече ще вземам. Не трябваше да му дам да седна. Ако го гледаш ти къде? Го гледам, ево го вей. Него късне, това джабе. Това е... Лесни яйца ди. Га кай за мина да... Ако на край ти види. Вречана. Издържи тарабуко, издържи. Помалечко. Сой на глава, сой на педа е по... По-мало ще е. Сега. Къде си, чекай, няма преси. И аз ям присъкай. Сега парам надсине. Айде, поеда. Няма муди. Те нека тая гледат. Виж, вие много публика собрал, а там он пет. Ево го, чичо ебам. Абе, нема вакво. Ево го тука. Нема скорост, бе, не ваш. Това не е цялата тъпчика. Абе, изодена. Добро. Отводко на силу. Час. Ой, тука. Тази. Няма мака да е чичо, терай. Не го гледам аз Николицка. Абе, ево го горе, ево къде. Тугама тази направи. И два пъти. Види тази ще прави. Ево конец, не го гледа. Гледам. Два тързи ми направи здрави. Тане, пуща бе, като има бе. Може да ти рече ди... Кейно, не... Тука, майстор. Ти го гърба. Гледам го видо. Доста Бега си от тука, бе. е ка тепът. Како доста? Доста е ка тепът. Бега, как това е мамо, Да, бе, аз малко по маса. Имаш. То е. Тя тежко напинено, а тежкото напиняње може. Ги има он тия ударци, я виж го научи како е, не му го зареда. И кога се каже Амур да фане. И да, чек се отморам рак. Де малце рак? Гледам от не си рак, чо? Де малце изма сирка ми. Снимай, мамо, снимай малце. Не. Шо мой на него, бе? Там де къде ти вам? Ти ме бе. Чек. Ти бартуće да ли му? Чекай малко. Ти е по-голем от преди, шо вижда? Не бе, по-малечко е бе. По-мало е бе, цаде сега. Ще гледа да го е. Сега отвъртовете. И се подмачкаш да му много неко нашува ми работа. Бога ми малко кая го пера. Види тръза ще прави. Так си оде, ама кой му дава? Шо да ти снимаш? Да, ти ще ми ядеш. Бат, пустани йок. Горе. Лапната му е. Нема шанс да пустани. Шечер носиш ли? Вдруг по 3 кила шечер трябва да носиш. Вака бага ми беше шечер друг. се погреши. Батуче доса ми да врече от рици. Сега да утре кога смене се на работа? Каква работа учи? Бег да не се дупнем, бак. Да не се дупнем.
Лили, бегте. Леко място, моля. Никога ще... Масо не са леко тръската дай. Kako ne možeš pa jel da vidiš kako vade pa tuč. Mokri ni jedan. Jedan kamerman kaj stoje, ne znam bančevo. Димитър Бурчев, се науча до оградата. Видим що прави. Мора само да ми го моля и тебе да се закача тук. Мора си да ги знам. И се огласиш. Кача се горе, кача се. Айде, вади го, айде, знае, баве, че тебе Боже, че те стине. Море, ай бега от тука, бе. Чао, фръгвам я да видим. Сега това нещо да го вада, види първо човек. Чичо, оди нам напри. Чекай малко, чекай. Айде. Достай бега. Ви нормални са, брат. Това да ми там цигарчин скайнци. Zato je ovo travata levo ide, idi najti. Kratko kodi se tamo. Kaj da го прасваме? Кай да го прасваме? Поебъки. Глава ли? А, цаки, глава, а? Кай ти го дай место да печеш? Лекте ми това. Лекте му вода, това да поримаш. Фусун. Как се удари правим? Дълбота риба, велика голема. Нашки нал. Едно дръмче взе, как го мраза, мамо. Едно дръмче. Да, не, да на място. Така узмем онай дървени кол. Шо я се без да. Не вам нищо бе. Може женката се фана. Не, обаче. Изтиоте. Толкова. Филе, бегате, филе. Удари за ебали му си. Я удари за ебали му си. Златко, оди по-на... Оди, Златко, оди. Оди, айде, Чичо, айде. Първ бар тича сме. Само е Златко да ги китават. Пази сега, ще вземе сега, пази. Ами пак ще вземе, ево. Златко, нема играли. Златко, Не види глава да. Златко. Не, се види тебе. Те види това, че човек има да си изтера очите. Няма кажи ми. Браво! Аз съм тия опасният рибър. И отмарам ва рака малце. Сега сме другата. Ено го майстор чека там. Ще дойде майстора по-лек. Иначе вие момент го чекам много отдамна. Откога съм жив, ще се вика за мене. Амор, како изгледа? Амор, що животно? Очи има. Очи има, рогови, нос. Не го можеш да го видиш. Уши, не да го водта там си. Али има спур случайно? Какви са имали борби сега? Така това чудо на интернет, дето си гледа. Това образовна програма, не се паси. Нема умия момент, не може. Тя измежду они и аз борба. Чичо, вземи го малко се помини. Мерък. Ще се вика на вас. Я пак го повторя истите удари, мам. Не, то дясно. Не заеба. А сега... Се боря да го евам, како? Първ бар тут да не му е. Ти ми нещо. Ти ми тука како? Ама на мещо тръската вака ми стоя. Има вибрация на мелт. Иде сега, иде. Добре. Ако биде припреман, иде. Та той не рим да пуши. Биде припреман. Треба малче да влезеш, слушнаш? Не мал свиня, бе, да. Вишкай. Иста, бе, да. Женката изгледа. Може нещо ми мъчиш. Ей, сега, па месени и па правени, па мани само. Ова, вречи няма пичко, майче, кай, че турм. Чичо, как се дебежа на някаква кошка яйци и ги взема. Нема толкова сила вишъл на бървое. А мен го изпача горе да прави. Или че го тепал со ноа. Не.
to. Majstor pogla. Ne. Svira kon. Sluško. Как си? Гедор фача. Де сега малко буш? Одма май. Лака инок мат. Не лака чоп. Ама тя жени му това е. Добре, бегай сега. Ja, kijk eens, Michael, die fiets. Само на камерата това. Правильно. Това подборница даваме. Ай, си виж, нам Француз това. Кай, знаеш, може и он вака. Или жабите да видят, но тъче да. Сире, че го беебме, виж, готово. Я че олабави, че той... Не олабавуе. И? Не заеба. Тук пред камерата сега, че го мезим ли? Че го мезим ли пред камерата? Че го мезим идиот. Еднатиот! Че и да видим, търската да видим дали си. И та. Николай цигара запали. Мисли се, матка ми ни цял ден. Вай тук ще два имаме заведени. Добре. Попусти. Няма търски. Пази там, гужва пред голод. Пази. Много не попущаме, но държа яките. Сега никъде не може да го найдем. То сега детеца родеше за горе. Чекай да го вкам, аз до петък ще дойдам там. Чекай дубинки има на нас, чекай ночи, че падаме. Чекай. А? Боше нас ли е си теб има на камерата? Добре. Ми прежежа мене, не па тебе. Ой, там опитка сега да гледам. Ти прав тя. Защо? Защо тя? Не може да го найдем на камерата. Го найде ли бе? Много е як. Ту, мама ти да. Ола баби малко. Не го гледам. Лапсуените да го бришме. А? Ще правиме тит. Добре. Опущи го. Що пуши нещо? Я. Ого. Кафе. 30 минути помина. Не. Малко толкова трябва. 30 минути. Малко. Не попуща, мама ми да е. Това не ти е приятел. Това се сега пази. Хайде. Сега пази цигар. Видим що направи, вътре тръзнеш. Видим. Спечме въздух. Хайде, Не ви е по-голем да видиш. Не ви. 3 сантима е по-мал. Вътре пази. По-голем. Не. Вътре пази олабавено више. Види време, вътре. Ото, изумираш най-горе надолу. Не го знам това. Най-горе надолу, чуй си. Оди. Айде. Чекай, пази олабави. Оди, бък. Чекай. Съвсем бързо. Що значи замина? Па ушетня малце. Не. Дай на помощните изпажали. Видиш. Ай малце. На десно възмодавки и вака вече.
Aj. Kroci. Ne napki. Mogu žiti, toliko razbio. Tukaj, evo. Aha, сега вие тръзнете и направи ушеднаш. И после иде на ево ушеднаш. Да ушеднаш, толкова ти давам повече. Сега идиш, виж. Идиш, ама не се даваш. Не се да. Не ти придаваш. Evo Čiću. Čiću, ista varijanta napraviš. Da, ma ne krši ga. Ja, ali vidi da je mrsa u pičku, maj. Evo te gajde, dečki. Naše. Evo te gajde, evo go. Čiću, končno ti je nad glava. Odi, zvate. Ajde. Pali se mi. Zvate. Ne така. Tukaj. Pušti sa maci iz plaška prviot. Nema siloviš. Kroci. Ja znači Kroci, ne ugledam. Da gribim glavu tamo, nećeš. Ne ugledam, može... majstor da go vidim. Majstor pazi na mešto. Na mešto, pazi. Pazi na mešto. Ja sniju, vojim da mana će pa. Aj će im zagledat da go imam. Ne ovak gledam i skine verno. Jedan. A, kako ne moave? Ajde, ko prašam, može vije. Evo. Jačko, doživljam li voda? Aj, plevo, čuvaš da daj vam dati u pičku. Da ti plevo. Pip. Ima svirenje. Da te zašibam ako se znam u vodu. Znači, potpišem. Andi, Aj. Rekte mu znači. Mači to amur. Mači to amburicu sve. Daj mi ja znam pušti vodnaka. Je ta naš. Čekaj, Zlate. Podzafrezi malo se, Zlate. Podzafrezi. Levoj, ajde. Kaj sve bi odmah begaj, ne ugledam. Zlate, tukaj, evo, što je. Tukaj me ne ugledam. Nemoj ga, ali. Tu aglisera vi. Svinja u pičku. Ne, amur. Ja ben guna ben ne znam i sa pet se beši znam. Pisa. 3:20. Eto, pred burazor. Ne, pred burazor. Dignaj. Sandi. Ne možem da bегам, че. Gledaš i kada? On командир. Vraćam se ja na ripšte, nema tako. Pa došli prije, kad došli mana malko. Neka vrniš. Го плати дедо Божи. Последни сили и користи, бате. Вот се виж. Приятка так не лафиш. Не. Пред 15 минути не лафиш така. Ден сили се де. Ево го сега. Ай, чичо. Ево си кизлайте. Кизлайте, злате, по-да влези. Лево на Клевай. Се си мама му дай. Може се облез, дай го майка. Ами не се бавим цjelим вие. Вие цjelим сваче век. И направо. И на стену. Злате, чега иде. Так. Иде. Так, на кос. Иде. Иста вариант. Isto finca! Pogoleme! Do majstore! Bravo, susjed. Pogoleme. Aj tam. Čekaj me, konac se pasi. Pogoleme! Fišera. A? Dva stormovi. Pred pol sati izvadili. Babić će doći za seku i po jedan da go jeba mami. Asu, jebe majko. Jesmo tasu. Lafe nešto je.
Ой, засенти го, дай слегни ми долу. Дева, кай ти вкучуе. Стоп, пауза.